Здравейте, хора! Случвало ли ви се да ви излезе пъпка в най-неподходящия момент? На мен много често ми се случва и това е точно преди фотосесия или преди някой ангажимент. Много е неприятно, но имам два трика. И сега ще ви кажа. Първият трик е никога не стискайте пъпката. А вторият трик използвам акне коректор, който се нанася много лесно и много бързо попива в кожата. Ето го и акне коректорът, който аз му казвам пъпкотрепач. Той има действието да премахне, да прикрие и да изсуши пъпката. Нанасям си го с апликатора, който сега ще ви покажа. Ето една хубава мини четчица, която върши прекрасна работа. А ето така и го нанасям.